Започваме ли? Няколко секунди преди обявения час. Здравейте! Изборният ден започна нормално в цялата страна и извън страната. Всички изборни помещения са открити, всички избирателни секции работят, така че българските граждани могат и нека да отидат да гласуват извън страната по същия начин, навсякъде където заради часовата разлика. Започна гласуването, започна нормално. И в страната, и извън страната има места, в които не са се явили членове на секционни избирателни комисии. В страната районните избирателни комисии назначават на тези места от подадените резервни членове и продължават работата си. Извън страната Централната избирателна комисия предстои да вземе решение по предложение на Министерство на външните работи да бъдат попълнени местата в онези секции, в които членовете не са се явили, за да изпълнят своите задължения, които са поели. В Централната избирателна комисия към 11.40 са постъпили 11 сигнала. Те са общо взето от компетентността на районните избирателни комисии и са препратени на съответната районна избирателна комисия, за да вземе съответните мерки и да се произнесе. В Централната избирателна комисия са останали за разглеждане 3 сигнала, 2 от които са за агитация в телевизии. Изискали сме информация от Съвета за електронни медии и предстои Централната избирателна комисия да се произнесе. Имаме сигнал за заснет вод, имаме сигнал от Пловдив за това, че студент не е допуснат да гласува. Както казах, изпратени са по компетентност тези сигнали, за да могат районните избирателни комисии своевременно да вземат мерки и да осигурят възможност на българските граждани да гласуват, включително и на студентите. Към 11 часа и 40 минути в Централната избирателна комисия постъпиха решения на районни избирателни комисии, с което е преустановено машинното гласуване. Това са 35 решения за 35 машини. С 35 машини е преустановено машинното гласуване. Като така, на пръв поглед, най-много са в Хасково 7, в Благоевград 4, в Пловдив област 4. Но останалите места са по 2 и 1, като има и райони, в които няма нито една машина, с която да е преустановено гласуването. Основната причина, която посочват секционните избирателни комисии и техниците на Сиела Норма, са, че не се отпечатва бюлетина, принтера не работи, проблем с софтуера, имаме и машини с сензорния екран не работи, не се разчитат смарт-картите. Има една машина в съединение, която не е със сварен час, показва все още 26 октомври, така че не може да се гласува с нея. Имаме и една машина в Шумен, за която е посочено, че няма електрозахранване в секционната избирателна комисия и това е причината да бъде преустановено машинното гласуване. Може би е трябвало да бъде използван все пак батерията на машината, но така или иначе районната избирателна комисия е взела своето решение и е преустановила гласуването с тази машина. Имаме обаждания по телефона в Централната избирателна комисия от избиратели, които твърдят, че секционните избирателни комисии не поставят два печата на гърба на хартийните бюлетини или един печат на гърба на бюлетините от машинно гласуване. Така че отново чрез вас се обръщаме към всички членове на секционни избирателни комисии да спазват стриктно разпоредбите на изборния кодекс и на Централната избирателна комисия, да четат методическите указания. На всяка хартиена бюлетина трябва да се постави един печат при откъсването и от кочана, да се предостави на избирателя да гласува, след като той гласува, се откъсва отрязъка, който е в долния десен ъгъл и се поставя втори печат. Отговорността за това да се поставят печатите е на секционната избирателна комисия. Те би трябвало в началото на изборния ден да са разпределили своите функции, така че члена на СИК, на когото е възложено да поставя печати, да следи внимателно това, за да не става причина да бъдат обявени гласовете на избирателите за недействителни. На машинните бюлетини, отново да обърнем внимание, се поставя един печат. На хартийните бюлетини се поставят два печата. Другото, което очаквате с най-голям интерес, предполагам, е избирателната активност. Само да съобщя, че тя се изчислява на база броя избиратели в окончателните избирателни списъци, които са, с които се гласува. Тя е, информацията е публикувана и на нашата страница. Това са 6 601 262
избиратели, като избирателната активност към 11 часа за цялата страна е 9,55%. Най-висока е в Монтана 14,44% и най-ниска е във Варна 5,25%. За сравнение на предходните избори на 9 юни за Народно събрание, към 11 часа е била по-ниска избирателната активност, 8,34%, като най-висока отново е била в Монтана, 12,67%, сега е 14,44%, най-ниска тогава е била в 24-ти район в София, 5,44%. Така че отново да повторя, към 11 часа за цялата страна избирателната активност е 9,55%, най-висока в Монтана 14,44%, най-ниска във Варна 5,25%.